Какво имаме тук? Една обикновена тоалетна. До нея мивка с вода. Зимата се изключва. И това е една обикновена детска площадка. Това е игрище. Евентуално може да си платиш, но може и да не си платиш. Това е мене за беби. Си обслужиш бебито. Сапун. Това е дезинфектант. Има. Слагаме тук. Да си схвърли спринцовките, ако сега малко. Да заключиш. И това е детска площадка. Какво ще стане ти в България? Кажете ми.